след като колегата установи, че искат воблери и хвана на Валдемар на костура една нова риба с името Бас. Аз сложих една слънчевка, която беше малка и само я чукаха и не искаха да я кълват много. Откачаха се и сложих средния размер на слънчевката на Валдемар и натреса безапелационно. Веднага. Просто веднага натреся. Веднага. Ето и рибата. Само сега да снимаме как взе. Много харесва слънчевката.